Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как да си настроите вашия Silverstone F1 Sochi Z. Така, като заради детектора с горния бутон влизаме в меню. Език. Тук език английски и руски по ваша си преценка. Smart. Автоматическа работа радар детектора. Смарт го изключваме, защото по принцип ако го включиме, след тия тук бутони, Включен. Включват, изключвате. Ако остане включен смарта, според какви километри се движите, ще сменя режимите. На нас това не ни върши работа, защото ни трябва само траса. Затова смарт изключваме. Голос включен. Голоса, това е за дали да говори или не детектора. Тест при включение. Тест в началото, като се стартира детектора, дали да си да прави тестове на Хигска, дали да ви каже звуците. По принцип изключвате го. Диапазон X. Хигс, задължително го включваме. Ето тук трябва да е ВКЛ включено де факто. За астрите. Включен. А така е изключено, защото почти еднакво, нали, от руски. Но трябва да е... Включен. Ето така, включен. Както казва, хикса е за астрите, задължително включено. Диапазон КУ. КУ изключено. Диапазон КА. КА изключено. Диапазон К. К за момента изключено. Това важи към днешна дата, когато снимам клипа. Обаче, след време не се знае, за сега може и с изключен. Стрелка. Стрелка изключено. Стрелка М. Стрелка М пак изключено. Лазер. Лазера може да бъде включено, изключено по ваша си преценка. То лазерната триногарка МС1 за момента не я засича, така че няма никакво значение. Чувствителност в режиме траса. Ако включите K-банда, дори и Хигса, по принцип не съм сигурен, но за K-банда играе на 100% роля. Това е чувствителност, колко може да бъде детектора чувствителен. Средне, високо. По 3. Ето. Препоръчвам ви да използвате на едно, понеже на 2 и на 3 вече има доста повече фалшиви на K-банда. Уровень пользователской яркости. Това е за колко да е сила дисплея, колко да му е силен екрана. Выбор тона. Х диапазона. Тук си избираме с това как да звучи Х банда. Выбор тона К диапазона. Ето. Выбор тона, выбор тона. А сигнатурно, това е когато вече засичаме нещо сигнатурно. Включение или выключение GPS съпровождение. Пак, нали, да, с какъв звук да ни известява, може да е различен от K-банда. Примерно GPS е включено задължително. Smart GPS. Smart GPS. Автоматически выбор разстояние до камер. Ние реално за момента нямаме база данни с камери, така че е изключено. Тук пропускаме, това е за база данни. Пропускаме. Выбор часового пояса. Това е за часовника. Формат времени. Избираме си формата. Отключение радарной части с ниже меню, скорости. Примерно, е така, ако направим под 10 км, изключва радарната част. Де-факто няма да засичате нищо под тези километри, които сме задали. Аз ви препоръчам 0. Приглушение громкости, това е ниже скорости. Предишното, но разликата е, че ще засичаме, примерно, ето така, под 20, ще засичаме вече радарни сигнали, но няма да има звук. Нали, това е удобно в града, но за момента пак препоръчвам 0, понеже ние сме изключили K-банда и сме само на сигнатура. Переход в режим город 2 ниже скорости. Това ни интересува, понеже ние смарта GPS сме го изключили. Автоматически и переход. И това го пропускаме. Екстра приглушение радарных сигналов ниже скорости. Това трябва да бъде изключено, защото ако примерно го направим под 20 км, в момента ще чуваме само веднъж тит и нищо повече, ако засечеме нещо. Нали, сега някой може да иска така да бококарат, но аз препоръчвам да го изключим ето така, за да не изпуснем някой радарен сигнал. Предупреждение о превышении скорости, установлено по пользователям. Това може да направим над определени километри, да ни говори да намалиме скоростта. Съобщение о превышении скоростного лимита. А това е колко над завишението. Примерно, ако сме настроили 50, над 10. Де факто над 60 ще почне да ни говори да намалиме. Голосовое оповещение о дистанции. Това е за дистанция за GPS камери. Ние за момента нямаме, така че, нали, да говоря за GPS камерите, така че за момента може да е изключено. Удаление GPS точек пульс, перезагрузка устройства. От тук може да върнем заводским установкам. Заводските устройства, като цъкнаме тук този бутон, за момента пропускам. Язик. И точно ето това е. Гол. Тест при включение. Задържаме бутона, връщаме се в менюто. И тук този първият бутон, да провериме само да не сме включили това екстра приглушение, защото може от тук да се включа.
екстра приглушение. Ето, ако натиснем екстра приглушение, в момента получаваме само единични сигнали. Тит и нищо повече. Без приглушение звука. Без приглушение звук. Това означава, че ще е на пълна мощност, когато получавате сигнал, нали, звука. Автоприглушение звука. Автоприглушение първо, примерно, е по-силно. Няколко секунди, след това се намаля звука. Тук сменяме режимите. Траса. Режим. Ето горе. Караме в режим траса, защото в другите режими нямаме Higgs band. Така че реално все едно не мога да хваля щастрите. Ето, общо взето, това са настройките на Silverstone F1 Sochi Z. Чао и до нови срещи!